Време ни е за репортерските минутки на Лили. Влиза първо корема, после влизащи. Ето ни и нас, да. Ето ви и вас. Ние сега, понеже ти ядеш непрекъснато и те хвалим в нашия екип колко много хапваш, той е корем не от хапване. Не, то е от друго нещо. Стана даже две. Даже две неща. Даже едното неща. Рита, другото не. Едното рита постоянно. Така ли? Да, те са две момченца и мисля, че много добре си изкарват вътре. Нека да има едно кротичко, бе, Лили, бе, миличка. Кога е термина? Ами след около 2 месеца. 2 месеца и тук има две бебета. Погледни си къв си кръщавелник. Е, чак кръщавелник. И как ще не си кръщавелник, само горем някакъв с две бебета, след 2 месеца трябва да раждаш. Това тук само да кажа и микрофон, което се вижда да, отзад. Не, не е гърбито. Тудуто не е, не е, така че абсолютен кръщавелник. Ох, много хубаво, обаче вече си има едно бебе в екипа родено вчера или оне ден, Кати? Вчера да ти е жив и здрав Антонио и кът си днес е и рожденник, баща му, бе, гледай какви хубави неща. Честит празник, да. Да му е жив и здрав. Ами разбира се, всички бебчета са живи и здрави. Ох, имам мускулна креса. Ема важното е, че прави мъжки попълнения в екипа. Ебе важно ми е на мен и момичета малко да има. Само ние с Тара, тука Тони... Не знам още кой действа. А, не, и другата ни продуцентка, да, и Дани се учи. Има момичета. Айде, добре, има и момичета. Да, бе, глупост. Нека да започнем с... Мъжът ни в екипа работи само за момчета. Еми, така сега. Много малко момиче е направил. Така и какво? С нощи, всъщност допреди няколко часа течеше церемонията по връчване на Златните глобуси. 73-та поред в Холивуд, в Беверли Хилс се проведе тя. И съответно, както се очакваше, Марсианецът и филмът за връщането са големите победители за вечерта. Това, в което виждаме в момента, е режисьора на завръщането Алехандро Иньярриту, който бе отличен в най-добра драма. Марсианецът пък съответно в най-добър мюзикъл или комедия. Леонардо Ди Каприо грабна приза за най-добър актьор, отново за филма на Иньярриту за връщането. А пък Мат Деймън съответно в най-добра комедийна роля за филма Марсианеца. В женските роли се откроиха Кейт Уинслет, която беше най-добра поддържаща актриса в филма за Стив Джобс биографичния. А пък Бри Ларсън, която е изгряваща звезда сега нова, взе ролята за главна, а той взе приза за главна роля, да, в филма Стаята. И за всъщност най-добър чуждоязичен филм беше обявен унгарският Синът на Сао. Който мисля, че по българските кина няма да видим, тъй като защо? Тук само големи холивудски продукции се прожектират. Може би няма да е така. Видях само много малка част от наградите, как Леди Гага сръга Леонардо Ди Каприо нещо, минавайки край него, защото се беше облегнал на стола си. Да, той изгледа малко накриво, но мисля, че след като е взел наградата, е забравил за Леди Гага. Сигурна съм и аз. Нейното побутване. Друго интересно нещо на днешния ден, искам да кажа, в момента се чества Международния ден на думата благодаря, една от най-хубавите думи според мен. Предполагам, всеки обича да я чуе, всеки обича и да я казва, защото тя носи едно прекрасно чувство със себе си. Да, но по-често я казваме. Дайте да се благодарим ние на целия екип, на всички, с които да работим, защото са прекрасни. И в този ред на мисли от нашия екип пък се опитахме да направим едно поздравително видео към колкото се можахме нации да обхванем, тъй като капацитет е толкова, ние не сме много полиглоти. Да, така е. Мисля, че се получи до някъде повече комично, отколкото вдъхновяващо. Добре, дай да се усмихнем тогава. Но нека да видим нашия екип. Тук ли съм? Косано. Таня Ват. Меси. Хамса хамнида. Обригадо. Обригадо. Не мога ли да се помоля? Обригадо. Китос. Данке. Хвала. Сие, сие. Так. Велико. Так. Аригато. Грация. Дякую. Евхаристо. Асанте. Благодаря. Грасиас. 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 И друг. Имаш грация. Не си включила другата всички част. Да, Таре, не, да. Как е на... Айде, кажи го ти. Шукра. Шукра.
Тара, в моя защита, просто ти не беше на работа този ден, иначе щеше да присъстваш като главна героиня в моето да, видео. Да, но пък не си включил и доста хора от тези, които владеят антични езици, изчезнали езици и така нататък. Въобще много хора. Въобще да, така, не, но успяхме Лили да Мила хванем, моя, да. Благодаря още веднъж, казвайте си в днешния ден прекрасна дума. Аз ти предлагам обаче сега да кажем едно благодаря за гостуването при нас на Богдана Карадочева, което беше много, много хубаво. Наистина и благодаря, че дойде точно на имения си ден. А сега ще видите продължението на разговора ни с нея. Приятно ми е да посрещна на кафе Богдана Карадочева. Добре дошла! Привет, Миличка. Честит празник. Ма много ти благодаря. Да си жива и здрава, с много любов да се споменава името ти от всички. Дай Боже, ти винаги да си толкова. Благодаря ти. Махнахме опаковката току-що, защото знам, че не обичаш опаковки. Не обичам, вярно. А, така. Дай да, ако искаш да не ги държиш, да ги сложи тук, защото имам още нещо да ти дам. Неговата опаковка не махнахме обаче, защото той идва от там, от Рилския манастир. Така че сигурна съм, че имаш икони много в дома си. О, миличките, прекрасни сте. Много ви благодаря. Никога не е. Винаги ще се намери място. Това е точно от Богоявлението. Да, Богоявление на Исус Христос. От отец Евлогия е осветена специално за теб. Много, много, много ви благодаря. Всъщност съвсем в бебешка възраст, при раждането си не си кръстена първо Богдана. Първо съм кръстена, съм Богдана. Майка ми е искала да ме кръсти. Някъде около 2 часа си била с друго име. Юлиана в фантазиите на майка ми. Но баща ми е занесъл, се родила към 4 часа сутринта. И баща ми е занесъл, въпреки че тая панделка виж колко точно това си помислих, как всички ти е в цвят. Баща ми е отишъл в родилния дом с такава торта огромна, на която пише честита Богдана. И майка ми така много... Такова малко бебенце Богдана. Но баба ми на... Неговата майка, нали? Неговата майка, да. Не си харесвала името си и ти в началото? Не само майка ти, какво малко дете Богдана? Никак такова име Богдана. Особено тая приказка мързеливата Богданка. Оттам и всички, децата особено ужасни. Да, мързеливата Богданка. Измислила си имена? Не, аз имах един учител по френски, който беше прекрасен. И който ми каза, виж какво, на старофренски Богдана е Теолин. Ами от Теодор най-вероятно е нещо такова. Да, Теолин. И аз казах да, като стана оперна певица, защото... Тогава. Ще се казвам, но Теолин ми се видя дълго. И речиш, казвам Теола и Кара от Карадочева. И стана Теола Кара и сигурно щеше да знаеш като Мирела Френи или да, Авелина Пати. Вярата, тая дълбока вяра, още като влезе, ми каза за молитвите, за отношението ти към българските църкви. От майка ти или от баща ти? Или от и от майка баба, ми, от баща ми. И баба ми. Защото за баща ти знам, че те е водил по концерти. Мислях, че от майка ти пък идва вярата. И след концерта, веднага или в Света неделя, или в Света петка. Значи задължително. Той... Задължително беше много вярващ. И майка ми също... Така, приспивала ви с молитва, задължително. С молитва ни приспиваше, да. Така, молитва и след това си слагаше ръцете на челата ни. Много беше помниш ли някоя молитва от нея или тя се молеше с нейни думи? Какво нещо за вас, за семейството ви? Отче наш. Но като мъничка съвсем си казвах, дядо Господи, прости ми и моля ти се от душа. Смири. Така, смири радостно. Надари ни. Ох, че хубаво дено децата ни да... Да, да знам, аз си мисля, че отче наш всеки трябва да знае тази молитва. Аз мисля, че моя син знае. Ние на бъдни вечер кадим къщата, казваме си молитва с свещички в ръка и децата вече малките са научени. Тоест, успяваш да им го предадеш? Нищо, че... Надявам се да успее един ден да си спомнят. Говорим много за семейството ти, но знам, че приятелите са част от голямото семейство и много го обичаш. Затова ти предлагам сега да станеш с мен, да отидем пред видеостената, където ще видиш нека кажа обичайните заподозрени, може би, а други приятели, също изключително близки, които много обичаш, на любимия ти булевард Витоша. Добър ден, честито Богдана. Името ти е божествено, нека да свети, да продължава да свети и да бъде за нас маяк, да бъде, да ни свети в пътя, да ни посочва
правилният път, истината. Много те обичам. Бубе, целувам тай. Честит имен ден, да се жива и здрава. И все така хубава, млада, неувехваща. Знам, че ако не се чуете с Богдана 2-3 дни, почва да се притеснявате един за друг. Семействата ни са приятелски, децата ни са приятели. И аз мисля, че от това по-хубаво няма. Дай Боже и моите внуци, ако се появят някога, да бъдат пък приятели на твоите внуци, Боже. Дай Боже. Дай Боже. Нашата нишка, която ни свързва, никога не може да се скъса. Никоя ножица не може да я среже. Богдана може да е, не знам къде си в Париж, аз може да съм в Лондон, не знам какво, но нашата нишка не се къса. Е, това е нашето приятелство. Такова е едно здраво. И когато аз имам нужда от нещо много дълбоко в себе си, нещо, което ме вълнува, аз никъде не отивам другото, освен при Богдана. Продължаваме с тази среща. Казвам, ма искам аз да кажа нещо. Кажи им нещо. Искам да им кажа, Мишо, обичам те, приятел си ми, пиши стихове и пей. Стойке, много те обичам, ма Стойке. И не сме се виждали няколко месеца. Айде, ела, защото само ме лъжиш. Аз не те ли обичам, ма Богдана? И ти ме обичаш. Ама ела, да те вида. Така става, че напоследък бях на музеята, но нямах време. Какво правиш? Пътуваш много. Ще дойда и да се надрънкаме. Да. Е, тогава и аз... Много е сладка, елай ти. Но не стигне. Виж как се... Много неща. А помниш ли? Има много. Нека. Нека и тя дойде. Нека да. Нека. Помниш ли на едно турне? Какво да помня? На едно турне как се смеехме. Аз помня... Като луди. А ти помниш ли когато... А как се смеехме? Ами ти помниш ли ти как ще да излезеш с две различни обувки на сцената? Аз излязох стояно. Помниш ли или не помниш? Не, кажи как се покланям. Не, ти ми излезе благодарение на мене. Стояно, кажи как се покланям. А, ще, и това, и до там ще стигнем. Първо за обувките, че намерим за обувките. Не. Тя скача от масата, както бяхме насядали. Единия крак вече обут с новата обувка, другия е забравен. И тръгва към сцената. А аз подир нея тичам с забравената обувка. Викам, Богдано, тя не ме чува. Богдано, викам, колкото мога да... Ма как ще се с различни обувки? Това ми е за втори път, защото веднъж съм излизала с две различни. Тя много на такива... Да, не нищо, много хубаво си направя. А как се покланя? Това няма да си ти, ако не излезеш с две различни обувки. А, покланянето е на средата на ръкоплесканията. Хората ръкоплескат, искат я. Тя се поклони два пъти и още в средата на сцената не е излязла от сцената и си тръгва така с маршировка такава една. Винаги ми се караше много. Слушай, приеми си аплауза, бе, какво е това? Ръкоплескат, вземи си се поклони още 2-3 пъти и тогава излизай. Е такава, тя не е суетна, тя не е... Не се назландисва на своето пеене, макар че нейното пеене го няма никъде. Този нейн глас, това кадифе, което има и сила, и мощ. Нейният глас не е само кадифе да гали. Той може да гали, той може и да мрази, той може и да се кара, той може да се вълнува, той всичко изразява, толкова изразителен глас. Сега се обърна настрани, направо не иска да слуша на майка. Ах. Да. Не. Майка беше много права. Тя искаше тя да стане оперна певица и се викаше, ах, каква азучена ще да стане от тебе. И верно, сега я виждам каква азучена би станала. Ама не, стана. Друго. Винаги Мишо, със сигурност ти също имаш много спомени. С Богдана от участия общи, от семейни събирания. Имаше някаква забавна случка. То няма как настояна да излезе човек с нещо забавно срещу нея, защото тя е царицата. Много. Не. Тя е безкрайен празник, Богдана. Тя е вулкан. Тя е човек, който има прекрасно чувство за хумор. Уважителен човек е. Цени хубавото, красивото. Тя е дама. И се радвам, че са приятелки с другата дама срещу мен. Стояк.
Аз пиша стихове като тебе. Много ми е мъсно, че не мога и аз да пиша стихове, защото тук Мишо му настъпва отгоре. Хайде едно нещо да не можеш, то толкова талант на едно място. Да ги пиша все такива, каквито са хубави. И ти да си жива и здрава за радост на целия народ. И друго искам да кажа, че в последно време, преди 2-3 години, бяхме в Лондон. Имахме концерт с Богдана Стефан, с жена ми. Бяхме взели децата си, те ни помагаха. Такова преживяване не бях имал от доста време, от доста години. И повярвах наистина, че изкуството е над всичко. Духът е над всичко. Знам, че сте подготвила една изненада за Богдана сега. Ами да, приготвих една изненада от страна на нейния син Лъчко, като автор на музиката на следващата песен. Стиховете май са мои. Изпълнявам моя син. И ми се струва, че това е една от най-хубавите песни, които са написали нашите деца. Моя любов се казва. Си до мен, време беше с теб отново, да се съберем. Колко нощи не заспива и броих звезди. На небето аз написах нежен стих. Само те обичам, мила, на света. Чакам те, за да довършим песента. Много хубаво звучи, Мишо. Надявам се Косио да дойде при нас и да я чуем и да си говорим. Налъчо е музиката, това, което да, е странно, сега, но сега факт... Разбирам, да, странно, не знаех за тази изненада. Еми, Лъчо е много музикален и той, това се знае. Косио е много хубаво момче, много хубаво е. Хареса ли ви? Да. Разбира се. Аз ви благодаря и на двамата с... Хубавото е, че двете деца са написали тази песен. Разбира се, че е хубаво. Много ви благодаря, обичам ви. Благодаря ви. И аз ви благодаря и ви обичам. Прекрасна година желая. Благодаря ви, че дойдохте на днешния ден. Да се направи. Но ти трябва да бъдеш възпят. А, така. Разделяме се, чао. Поздрави на семейството ви, Стояна, на Муки специално. На Муката целувки. Така, връщаме се обратно. Бързаш, знам, но имаме сега още неща. Не можеш да бързаш, защото говориш за много приятели, обичаш много приятели и сега една твоя приятелка държи да се включи в разговора ни по телефона. Айде да я чуеш сега. Веднага я включваме. Аз ще кажа само здравей, да видим дали ще познаеш гласа и здравей! Здравей! И бува сигурно и здраво да си е името от Бога си издадена и Бог да те пази, защото лично аз без тебе не мога. Маргарита Петкова! Тя е, разбира се! Марги! Бува! За много години! Живи и здрави да сме! Дай Бог! Бубе, много те обичам, ти го знаеш. И ти знаеш колко те обичам. Маргарита, да. Може ли малко по-далече от слушалката да говориш, защото има някакъв брум, да, нещо брум не се чува най-добре, за съжаление. Аз искам да те чуем и да ми кажеш нещо ново, няма ли да направите? Някакъв не, аз ще ти кажа, първо искам да я попитам, продължава ли да ми трупа грехове? Нали казах? Да, общо взето, ама вътре по-малки стават. По-малко? По-малки. А по-малки. Грехове много малки. Що вече си по-кротичка. Да. Така старая се все пак да не те затормозявам
толкова много. Микрофонът не е от моята слушалка, струва ми се. Ами не знам, не знам защо е, за съжаление е малко лошо, но ти ми кажи някаква песен, нещо, някакъв текст, Маргарита... не ти ли прави? Няма ли да се случи нещо ново? Виж какво, ние вече сме направили 2-3 песни. Маргарита е страхотно талантлива. Просто още първото стихотворение, което прочетох, написано от нея, това беше преди доста години. Аз разбрах, че това е човек, който мисли като мен и усеща нещата като мен. И сега обаче и двете сме станали много такива педантични. В смисъл, че всяка дума трябва да е точната дума, защото искаме да кажем на света много неща, много важни неща и да са послания. От този пеят и са нещо различно. Нещо различно. И затова се разправяме по цели седмици с една дума. Сериозно? Но... Звъниш и кажеш, тая дума не ми харесва, да, да смениш. Да, тя или тя ми казва, се казва тая... А, не. Никога не се опътя. Напротив, тя изведнъж казва, това е ужасно, дай да го промениме. Олеле. И сега, понеже тя е много заета жена, сега след празниците като минат, я чакам вече да седнем нормално и сериозно да започнем да работим. А, дано, Маргарита, ще го направите ли след празниците? А, пренабирате отново заради проблема, който има Вие казал. Сте приятели от много време с Маргарита. Виж какво? Първо стихотворение, което си прочела, помниш ли кога е било? Преди доста време трябва да било, защото тя ти е писала текстове на един... А на линия, ще Маргарита. Ще сигурно има 30, повече от 30 години. Маргарита... беше публикувала в списание Септември, мисля, едно стихотворение, което аз изпях след това. То беше Господи, чудо ли чакаме в тия минути внезапни. Имаш ужасно, какъв беше характер. Улегнал, Марги. Характера, аз още гоня вятъра. Но тогава не можеше да се каже Господи. Не. И с какво го смени? И сега за това, чудо ли, чудо ли. Повторихме го, което му отне малко от съучитата, да, от истината. Но тогава, само набързо ще разкажа, Маргарита е известна с браковете си. Веднъж тя беше женена в Долна Митрополия. Аз съм женена само два пъти. И само два пъти, ама успешно. И ние с Степан тръгнахме да я търсим в Долна Митрополия. И я намерихме. И от тогава много се обичаме. Някой ме беше питал скоро, писали ли сме на необичайни места. Ми къде ли не? На салфетки, в кръчми, в барове, в кафенета, в рейсове, в коли. Маргарита е щурава и аз чакай, я обичам. Чакай, ние включихме Маргарита да говори за теб, ти се скъса да говориш за Маргарита. Ама аз я обичам. Ами при мене, нали, се получаваше дисфония. Сега те чуваме идеално. Което казва Богдана, аз би го казала същото. Вярвам, че е така, но аз искам да те попитам нещо. Ти казваш, че Богдана ти е спасила живота. Знам, че тя не обича никак да говори за нещата, които прави за приятелите си, но ти буквално ли казваш, че ти е спасила живота или като човек, който борави с словото доста добре, в някакъв друг смисъл, преносен го казваш? Ами, тя ме... Марги, внимавай, какво ще кажеш. Ама сега не я питам. Не, тя... който всъщност ми дава увереност и ми дава сили, за да го живея в живот. Тя е моя съсница и това фактически изчерпва нещата, това надгражда нашето приятелство и нашата еднаква душевност. Бубе, мога ли да кажа, че ти си моята ръководна звезда? Пътеводна. Еми, пътеводна, ръководна, така нещо, което ме води. Богдана много ми помага, много му регулира. Аз съм такава спонтанна, щурава, понякога си набивам неща на пръста, но
тя така ни смекчава, опираме и на това, което и преди се чува в разговора, тя дава много мъдри съвети и много на време. Аз ти казах, че съм страшна по съветите. Да. Маргарита, аз ти благодаря, че се включи в разговора. Хайде, обичам те и те чакам вкъщи. Да, желая ти една прекрасна година. Вярно приятелство да имате, творческа година. Ти желая много здраве. Всичко добро. Благодаря, благодаря. Ние продължаваме този път. Отдъхни на глътка кафе, няма да те пусна още, защото ще видиш пък записани твои приятели. Може би малко очаквани, но неочаквани неща пък ще разкажат. Ние учихме и в едно училище, тъй наречената френска гимназия сега. Преди години още не беше построена. Ние учихме там, където по-късно беше физкултурни салони и трудово обучение. Тя беше една сграда на два етажа. Това е срещу Първа градска болница. И Богдана и живееше срещу нас. Така че още може би не е била гаджа на Стефан Димитров. Макар че те се познават пак от много малки. И никак не е лесно до ден днешен. Бяхме тук на гости при няколко дена. И останахме пак до сутринта. И имат много търпеливи съседи. И заблазявам, защото при мен някой почне така да свира посред нощ в 2-3 часа. Знам какво ще се случи. Аз не я обичам в бубето, аз я обожавам я. Знаеш колко странно, че аз имам 5000 номера в телефона си и имам 5, които знам на изус. И най-странното е, че без да се виждаме често и без да се чуваме често, нейният е един от тези 5, които знам на изус. Носи ми усещане за страшно близък човек. И тъй като смятам, че сме една кръвна група, която прави това възможно всъщност. Знаеш, като влезеш на някакво место и когато бубчето е там, автоматично няма как да не се обърнеш на там. Тази царствена благородие, което тя носи в себе си. В същото време невероятната чувствителност, която има. Тя начина, по който се притеснява за сина си, е същия, който моята майка се притеснява. И мен ми е много весело и смешно, когато става дума за това. А пък доказателство за всичко това, което е тя, е Лъчо сина и с който така много скоро, виж Господ как събира хората, много скоро се срещнахме покрай един проект и станахме толкова близки още за секунда и мисля, че те първо ще правим много хубави неща заедно. Тя е изключително любообилен човек и съчетава майчеството и женствеността, и не само в поезията, едновременно с някаква практичност и с някаква точност в живота, защото тя е човек, който може да ти се обади посред нощ и да наблюдава дали се е прибрал, дали не се е прибрал. Буба е много грижовен човек, изключително човек, който може да обича и не всеки човек може толкова любвеобилен и така да раздава любовта си. И това е една от причините хората да я обичат. И мисля, че почти всичко сме си казвали. Горе-долу, както Стефан, имат една прекрасна песен, като чифли обувки са двамата. Всичко знаем за себе си и общо взето няма какво да криеме. Плюс това, тя е прекалено открит човек и никога не е от тези хора, които задкулисно ще ти каже право в очите това, което мисли. И това е много хубаво, защото тя е най-верният катализатор, когато правим някакъв текст. Непрекъснато тя моментално ще ти каже отрас. Примерно, тя продължава за една песен, който не е спор. Лей, лей, луби. Какво е това лейде? Мамо ще бъде и мамота, мамо и... Затова тази песен не стана хит. Какво искам да ви пожелая? Мир и спокойствие. Мир, спокойствие и щастие и да се радва на сина си, на неговите успехи и да има една много щастлива година. Бубе, да си жива и здрава, да още години наред да ни се обаждаш по телефона, да питаш пристигнали ли сме, има ли поледица. И така, съжалявам за това, че извърших този грях с Лейде, но ще направим една нова песен, сигурен съм, то сме на път, която ще бъде така, както ти казваш. Целуваме ти, да си ни здрава, жива, усмихната и още милиони години такава страхотна певица. Любимия ми Васко, страшно много го обичам. Той ми е толкова близък, че така, все едно си говоря със себе си. Така ли се обаждаш непрекъснато, когато се на път? Да, когато на пъшот Ивайло кара като бесен.
и се обаждам винаги. Пътувате ли заедно понякога? Возят ли те и караш ли им се? Да, разбирам, как аз бия Ивайло по главата. А Хилдичка сладката, толкова много я обичам, откакто се е родила, я познавам. Разбира се, баща й беше най-прекрасният човек на света. Най-финния, най-добре възпитания, най-деликатния. Майка и тя е една светлинка. Една прекрасна. И не може това дете, което е пораснало при такива хора, да бъде различно. Тя е музикант, тя е лейди, защото още не мога да кажа, че е дама, защото за мен е дете. Тя е лейди. Тя е прекрасна. Тя е страхотна майка, страхотна дъщеря, страхотна певица. И много благодаря, че тези мои любими хора сте се свързали с тях. И аз се радвам. Искахме обаче да ги запишем, за да видиш пък другите любими наживо, защото всички знаем за тая ваша любов с Васил Найденов, от колко години датира. Тя е... А другите бяха малко по-различни, така по-малко е. Срещани хора с така теб. Е. Много ви благодаря. Няма защо да ни благодариш, ние ти благодарим, че сме тук. Още не те пускам, само да кажа. За една друга любов искам да поговорим. Париж, знам, че си говорила много с това, но трагедия се случи в Париж неотдавна и разбрах от едно твое интервю, че си плакала цяла нощ, когато плаках, да, защото, за съжаление, нашите телевизии мълчаха, когато аз гледах френската телевизия. Това беше такъв ужас. Този божествен град, този град, който е пълен с живот и с любов. Знаеш, парализиран и стреснат. Аз бях потресена. Не се знаеше точно какво става. Френските журналисти тичаха от едно място на друго. Беше страшно. Това изведнъж не беше моя Париж. Моя Париж на божествените паметници, на красотата, на вечността. И седнъж някакви хора се опитват да ти ограбят това. Откъде на къде да разрушат това нещо, което е градено с толкова любов. Този град, който има такава атмосфера. С тези сгради, той град, който той е строен от Осман, не знам дали знаеш. Не знам. Който е... той е вложил всичко, за да направи 800, не знам коя година беше, да направи Париж с тези божествени незабравими сгради. На всеки ъгъл има статуя на Жана Дарк, на Наполеон. Ма не, то е нещо. То е нещо божествено, с сцена, която минава, с Шанзелизе, прекрас, с най-вече с атмосферата и с аромата. Към Париж. Слушам така, как говориш за Париж. Не, че не съм те слушала и за София да говориш така, но все пак, откъде те е любов към Париж? Виж какво, дете... Знам, аз от дете уча френски, от 2 годишна ли, от 1 ли, вече не знам. Защото една жена ми е говорила... Аз знаех приказките, Червената шапчица и Снежанка, и това ги знаех на френски. Първо, после на български. Освен това, втория ми баща, съпруга на майка ми, за когото тя се омъжи, беше френски възпитаник, който беше завършил право в Париж. И той знаеше улиците. Той ми е разказвал, аз учех по едни учебници Може в началото, които имаха картинки, той имаше снимки, той винаги слушаше цяла нощ Монте Карло и ни разказваше какво става. А първото ти ходене в Париж кога е? Какво си спомняш? С Емил. Емил, так му го видяхме, ето го на екран. Да, ето, любимия така ли, това ми приятел. Това ли е първото ви ходене? Когато тук имате много... Това не ме пуснаха. И Емил ме заведе, когато направихме концертите в театър Лео. И оставате известно време тогава... Оставаме месец и половина, два, какво беше. И двамата бяхме влюбени хубав в Париж. Хубав период ли беше? Заедно най-хубавият. Там, по улиците весел, в Париж. Весел, безгрижен. И аз бях 20 годишна, той на... 28-9. Очень хубаво. Страхотно. Страхотно беше. След това, разбира се, си ходила още много пъти. Пяла си след него в Разпутин, където разбрах, че имало клуб с невероятна публика. То беше... Аз съм го казала много пъти, че когато някога отивах с такси и като казвах на шофьора на такси, закарайте ме в Разпутин, той така ме гледаше. Защото там не ходеше всеки не можеше да отиде. Така ме гледаше с уважение.
Ех, че хубаво. Забавно ви е било, Семил. Виждаме и кадри, в които те не са отдам вече. Много сме се обичали, Семил. Една история има, в която сте и двамата сте се мъчили да сте на диета, но сте се срещали пред хладилника нощем. Ние живеехме в един апарт, това е в Далида, в къщата. Да. И двамата казваме, край няма да ядеме нищо. И аз в 5 часа сутринта, в 4 нещо се събуждам мъртва от глад. И много тихо тръгвам към кухнята да взема нещо. Там вече е Мил, който рови в мъртвата. Почваме се смееме до 8 часа и лякаме. Не е там случай с самоубийството, дай да се удавим сега. Не, не, тук, сега. На морето. Тук ли е? Тук и Мил каза изведнъж, днес съм много тъжен, дай да се самоубием. Казвам, добре. И тръгваме да скачаме в морето, както сме с дрехите. Обаче той не ме предупреди, че е строил спасители, сбелиха ли им, които ни чакаха и ни извадиха. И ви спасяват. Да. Какво по-хубаво от това. Срещала си такива хора там, които ние, разбира, сме гледали само на екран. Лично си Белмондо ти е целунал ръка и целунал след едно участие. Жан Маре, не си останал с много добри впечатления от него. Да, обаче ви сега... Все пак Жан Маре. Все пак Жан Маре. Можеш да го прегледаш. Жан Маре, Жан Маре. Избутата от таксито ли? Каква е там историята? И не каза, че просто ме бутна. Гледай какъв очарователен грузник той човек, чакай преди... Белмондо, Белмондо, да. Е, той не е грузник, той е мъжкар, такъв мачо. Ах, Жан Маре, колко е смешен. Не си го познала? Не, не го познах, защото той са с едни чисто бели коси, вързани отзад. Аз помислих, че някой български художник. Ме виж го, Белмондо, колко е сладък. Да, сладък е, сладък е. Така е. Сладък е, мъжко носи. Оха. Добре, знам, че си е разказвала тази история. Накратко, обаче, моля те, защо не стана графиня? Еми, знаеш какво... Като си имала шанс, граф ти е предлагал брак. Добре, щеше ли да ми върви да стана графиня? Като... Как не има сега върви, толкова много маркизи, лордове и какви ли не. А, такава ми е била съдбата. Той... Не защото съм трябвала да бъде, защото този беше доста така свестен. Рене се е казва. Рене се казваше, обаче беше много възрастен. На 40. Боже, кой знае какво ще теше. На 40 години ли казва? Да. Ема, бях на 20 и няколко. Боже, този с прошарени коси. Сега като гледам, че и сина ми има един прошарен перчем. Той е още на 35. А какво той е бил? Наистина и заможен човек и... С имение, с коне, с езеро, не знам си какво. Обаче, виж, съдба, всичко е съдба. Съдба, да. Съдба. Сигурна съм, че е така. Аз този живот е така. Тази съдба тук, за да се радваме на това, което правиш за нас. Този живот. И в Съветския съюз си имал шанс да останеш. Гагарин те е харесвал много. Стига с това измислица. Не, измислица. Гагарин дойде след... Ти си била малко момиче и си спечелила конкурс в Сочи. Да, и той дойде, вика, аз дойдох специално за вас. Е, като казвам, малко момиченце, била си хубава млада дама, да, така че спокойно може да те хареса. Вот, Юрий Гагарин. Но той дойде, прегърна ми и спи една чаша с водка така и си наля втора и на мен ми каза... А и как си мислиш, че се лети в космоса първи човек? И аз така... Много водка трябва да си изпил. И това беше случая ми с Гагарин, след което тук вестниците пишат Гагарин влюбен в Богдана, Богдана влюбена в Гагарин. А тия вестници, те писа нещо. А Стефан, разбрах, че ще говори, че сина ти от Гагарин. Даже сина ми че от Гагарин. Не, такива хора си срещала, наистина, но се замислям, че и Тина Търнър, и Стиви Уондър, които си срещала, ти си можела да имаш тяхната кариера, ако беше избрала да останеш там. Свободата. Да, ами да, може би тогава, ако беше избрала свободата. Еми, виж кой, това е съдба. И това е съдба, защото толкова пък патриот като мене. И няма да забравя, когато шефа на... Баркли, фирмата, Лео Мисир, той беше артистичен директор, който ми каза, трябва да останеш, за да записваме. Непременно. Но сега е 28 ноември, ние заминаваме на ски, след това има коледни празници, не знам кой. След 20 януари, аз казвам, Боже, да не си отида аз в София. На Коледа и на Нова година пък имах и едно гадже музикант, който ми се обади. Веднага си тръгваш. Ето така се разминаваш и с зала Олимпия, и с всичко. Е, така е. Съдба. Обаче не се знае един ден какво ще стане. Не в този точно живот, така. Някой друг. Може би защото тогава... Защото духа остава. Духа остава и моят дух, дали ще се природи в друг или в някаква като мен. Добре.
все пак, последно, тежала ли ти е някога тази професия, която си избрала? Не, това ми е най-любимото нещо, като съм правила. Това е с такава любов. Има случай, в който имал 17 участия. Аз това го четох няколко пъти, не можех да го вярвам, защото физически... Първото беше в 10 сутринта, последното беше в 2 часа през нощта. Но, какво да ти кажа, когато го преш с любов и когато виждаш отсреща любов, това по-голямо щастие от това. Другото кое? Те прословути огризения, които имат повечето хора, които са на сцена, че сина ти много често е без теб, че те няма много често богопразници. Имаше период, в който сина ми, когато беше мъничък съвсем, аз бях по скандинавските страни, знам тогава, че майка ти го е гледала. Майка ми, светла и памет, така и благодаря и до ден днешен. Ми виж каква с цялата ми каюта на този кораб беше с негови снимки и с дрешки, които му купувах всеки ден. И понеже тогава нямаше директна телефонна връзка. Единия ми, ние пътувахме с едни кораби Стокхолм, Хелзинки. Единия ден Стокхолм, другия ден Хелзинки. От тези два града аз най-вече знам пощите. Защото седях, за да се обаждам да видя как е детето ми и как е майка ми. Удивително, че не е била тя, защото разбрах, че дори се оперирали в този период кръка и тя не ти тя не е казала. Каза, гледала аз, е детето. Дойдох, и щях да припадна, като аз си дойдох за веднъж за много малко да отида да... Детето ми беше във Варна за рождения му ден на 2 години. И пристигам Саф и виждам майка ми с патерици. Щях да припадна, тя не ми е казала изобщо. Такава операция на ставата. Живот, миличка. Да, прекрасен живот имаш и вярвам, че ще продължава да е прекрасен и да ни радваш много от сцената. Да. Да си здрава, много ти желая, но пък ти желая и нови песни. Искам нови песни. Тази, обещала съм 2016 един албум. Наистина ли? Ще го чакаме. Ще дойдеш пак. Обещавам тогава да се съберем в по-кратко време. Знам, че винаги имаш някакви неща. Уж имаш свободно време, то внуци, то близки, то приятели и някак си е постоянно запълнена. И телефони, дълги разговори. Затова ти благодаря, че беше днес при нас. И аз ти благодаря. Много здраве на Мария. Обичам ви. Благодаря. И на Тарище. И аз те обичам. Тарището те чува. Това беше всичко от нас за днес. Утре ще видите как се прави пясъчна мандала. Нещо много интересно, което ще сътворим наживо в студиото ни. Едно любимо семейство на поп-фолк изпълнителя Коцето и прекрасната му съпруга Надя ще ни бъдат гости утре. Освен това, едни пък звезди от миналогодишния X-Factor, Иво и Пламен при нас. Сега даваме думата на Невена. Невена, здравей! Здравей, Гала, в обедните новини днес. Разказ от първо лице, момичето, заради което пребиха възрастен мъж в бургаски автобус. Срещаме ви с хотелиерът от Банско, в чийто двор бяха открити 4 крадени коли. Той е пуснат на свобода срещу парична гаранция. Показваме ви картина от церемонията по връчването на Златен глобус. Леонардо Ди Каприо е големият победител. Тези още теми в 12. Благодаря ти, Невена, а от нас още теми утре в 9:30.